продължаваме. От не ядеш, от не пиеш, Иване, в Талава, колеги. От Иван, от нашия другар и неговата шефка Наска, поздрави много специални и оригинални. За най-красивата булка е Борак, е Кралич, как е за Каграфини и Лепотица. Е, Меджам, отресен Крал Осе. Специално от Иван и неговата шефка, неговата съпруга. Специално за най-готините младоженци, специално и за всички гости. Сега ми е Бораки, принцесаки, кладичкаки. Перинга си, Борини, Биандо. Семейцо, айде Алпена! Айде синче! Поздрав специално за младоженците, за щастливата майка, за щастливите родители, поздрав за родителите на малко семейство и за всички гости! Сега!